Отдавна не сме се виждали. Йо, здравейте хора! Отдавна не сме се виждали. Здравейте, как сте? Що сте? Добре ли сте? Днес ще играем PUBG с брат ми, да. Малкият ми брат, аз съм големия брат, но аз и той ще играем едно в едно, както ни гледате. Ето, никой сме красавци. Да, разда, мерси за комплиментите и да, ще се включим, когато сме и двамата в играта. И да, хора, ето в момента сме в играта и връчвам телефона на брат ми. Прием, много ясно. И да, ще играем FIFA, аз па FIFA ще играем други епизод. Днес ще играем едно в едно, ранкет. Едно в едно, да. Да не забравяйте хора да лайкнете видеото, да се абонирате за канала и да коментирате. Не забравяйте, защото казахме, че ще направим при 100, при 1000 лайка или при 1000 абоната. Подаряваме 10 000 FC Points на един от приятелите, от абонатите. Участвайте! Добре, зарежа се. На тебе първи се зарежа ти. Няма да те убия споко. Добре. Само ще чупа вратанка. Може да си пуснеш камерата, ако искаш. И ето го, Васко! Аз па ние снимахме. Сори. Малко тук бюджета е... Опа, не в Майнкрафт, бе. Майнкрафт други епизод ще играем. PUBG. Ето го. Здравейте! Окей. И да, хора. Чеси, как ще стрелям? Как ще стрелям? Ако ще искаш си... Ето гасаме я. Стой да левкам я, защото те изкара играта, нали, защото... Да. Хора, чуваме ли се? Вижте една брат ми скине колко е як. Всъщност това е моят профил. Да, знам, доста е як. Какво правиш? Браво. Дай. Реди, Васи. Добре. И направи ли? Да. Добре. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката. До къде се зарей? До 73. Мен ме пусна първи хора. Да. Виж да ме убиеш. Да, може да тук да си направя на Дискорд. Може да поговорим заедно по. Добре. Ехо, Васи. Тук ли сме? Трябва да ти зареди на тебе. Послушай го до край. Така. Ало, Васи. Тук ли си, Васи? Василе, чуваме ли се? Добре, дай ма. Не. Да, точка за мен. Не съм. Може да си намалиш звука. Добре, чакай. Няма те бия, намали си звука просто. Браво е. Намали си звука. Добре. Изчакай. Много си добър, бе. Благодаря. И ти също си много добър. Аз как ми избяга. Какво искаш да направя? Айде там да се стреляме, искаш ли? Добре. Не знам да реша. Убихте. Клад. Добре.
Къде си, бе, Цици? Тук съм, бе, Васе. Добре. Не забравяйте да се абонирате за камбанката. Къде си, бе? Къде си, бе? Ясно си. Ето те тебе. Не казах. Много си добър, Нашо. Благодаря, и ти си добър. И да, след това ще играем на... Уете. Отивам в арената. Yes. Няма как. Има. Или аз теб. Не. Казах ли ти? Хора, пишете в коментарите дали съм... Вас искам да чуя твоето мнение. Добър ли съм на тази игра? Чакай, не ме убивай. Не, Да. да. Добър съм в тази игра. Да. Как да не? А да ви напомня, хора, че аз играя 3 години в тази игра. И стигна до 75, ама 75-ти акаунт не стана страшно. Бамна съм. What? Зад да мен ли беше, бе? Може да си изтегля и Fortnite и да играем Fortnite. Ама само аз не мога. Ти можеш. Не мога. Можеш. Не е такъв. Уау, хора, те ли Каска. каската? Каска. Браво, бе, Васко, много си добър, бе. С каската убиваш. Майко, те много ми пишат. Ей, какво правиш тук? С какво бе? С това оръжие. Али, не могат от теб. Аз не мога. Това снайпера ми мърда. Как да не? Ора, аз съм малко кът. Ще кътнем за малко, аз и Васко. И ето ни хора, вече сме пак в играта. Как да не? Добре. Мали. Васко, ти разкатах ти играта. Каска ти направи. Yes. Набирте каската, бе. Къде, бе? Тук. What? Сега имаш помпа. И замък. Къде се? Което е това? Как? Лесно. Работа. Как го направи това? Къде си? Супер! Мале, стопаник. Васе, Бех на малък. Каска. Бех на малко. Да кажа. Спълко. Вече влезе в арената ти. Хайде покажи се. Знам, че си на малко.
И ти си намър. И те убих. Не ми гледай в телефон. Пак не ме оцеля. Опитай се пак. Йоу! С базука, знам. Избегах ти. Не. Често. Майко мила! Нали не съм добър? Има саби. Имаш катана. И да, това е сигурно последната сцена от нас. Май така да Как се пазиш, бе? Не! Да, хора, това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесало. На Big Brother ми очаквайте епизод следващата седмица, в което ще го размажа пак. Да, не забравяйте да оставите по един лайк на видеото, да се абонирате за канала, да се абонирате за канала, да пишете коментари и да участвате в giveaway, да не забравяйте. Да, тук да отворим, тук има ни подаръци. И това беше от мен, приятели. Чао!